Думата на господин Ковачев. Благодаря, госпожо председател. На първо място искам да благодаря на подалия петицията. Много смела стъпка да се обърнете към нас, тъй като паметта за миналото е изключително важна, за да не забравяме. Има една мисъл, който контролира тълкуването на миналото, контролира настоящето и бъдещето. Има много документи, които сме приели в Европейския парламент, последния от 17 януари, миналия месец, за историческото самосъзнание. И съвсем ясно сме записали да се признаят престъпленията на нацистите, фашистите и комунистите, всички тоталитарни режими. Тито беше брутален диктатор, който изби хиляди или стотици хиляди с концентрационни лагери и всички тези безчинства, които видяхме тук. Срамно е това поведение на словенското правителство, трябва да го заклеймим. Разбирам, че има някакви носталгии, може би има носталгия към комунизма или титовизма, или носталгия към бивша Югославия. Това е проблем за Европа, че не можем да преодолеем това наследство от миналото, което живее у левицата и посткомунистическите движения в Централна и Източна Европа, особено в бивша Югославия. Отново призовавам словенското правителство, както и ние, да не забравяме престъпленията на комунистическите режими, да ги отбелязваме. В България правителството на господин Борисов въведе датата 1 февруари като такъв ден. 1945 година, 1 февруари, имахме народен съд, така наречен, където хиляди невинни българи са били избити. Затова този 1 февруари е ден за възпоменание на жертвите на комунизма. Както и комисията спомена, имаме и 27 август, пакта Молотов-Рибентроп. Тогава се отбелязват жертвите на всички режими. Комунизма, нацизма и фашизма. Някои колеги казват, айде да не споменаваме комунизма. Не. То е същото като фашизъм и национал-социализма. Това е записано в нашия документ от миналия месец, който приехме в Европейския парламент. Комунизмът е зло, една идеология, която причини много смърти на тази планета. Добър комунизъм няма.